Мижа! Готов е! Имай балдията! Ще се изиграем умна мача, ще отима борба! Да! Мижа! Играй ги! Да! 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 Готов е! Бъркай! Браво, Вико! Браво, Вико! Да, готово! Вико, гориш, гориш! Може! Така може! Три минути, Вико! Три минути, Вико! Да, Бъркай сядната ръка! Пак Минута и половина, Вико! Няма да го стави! Ай, ще точно гряте! Ай, давай! Пропадай! Давай! Браво! Черен дроп!